Започвам. Погледни тук спитката първа. Чакай. Виж, има крака. Хриси тръгва. Чакай малко. Че пусна, да като заради давай. Нищо няма. Рая, нема бутай. Хайде. Оп. Пу. Уи, тя се стигна до края. Браво! Хайде, давай, ти си. Ти си, мамо. Давай. Разбира се, нещо ще се... Не е битката, мамо. Не е битката. Тук, давай. Разбира се, нещо ще се... Виж колко неща има. Хайде, всички са за тебе. Разбира се, който иска се... Хайде да видим. Давай. Ох. Да. Това ли мама си хареса? Браво! Какво е? Браво! Бизнес дама беше мама. Браво! Браво! Ти всичките мамо неща.